Кампанията "Гласът на поколенията" прави своята следваща стъпка. Създадена през 2024 година, днес тя продължава развитието си като стратегически проект на Сдружение "Просвета за демокрация". Решението бе взето от създателя на кампанията Филип Цветков, както в качеството му на неин основател, така и като изпълнителен директор на Сдружение "Просвета за демокрация". Причината е ясна: обща мисия, общи цели и обща визия за активно, информирано и отговорно гражданско общество. Гласът на поколенията запазва своята идея да обединява младостта и опита, знанието и отговорността, гласа и бъдещето. Кампанията продължава. По-силна, по-устойчива, по-необходима от всякога. Твоят глас. Нашето бъдеще.